Добър ден, приятели! Намираме се в канала на Йордан Малджански, YouTube канала. Днес отново сме заедно, за да коментираме три основни неща. Първото е 100 дни на прогресивна България, приоритетите на правителството, заложени в техната програма, която излезе, и протестите на фермерите в Холандия, както и четвърта точка да коментираме какво правим на тези президентски избори. След 100 дни мотаене, може да се каже, правителството най-после направи някаква равносметка, хваляйки се, че всичко това, което е обещало, е започнало да го прави. Но аз не виждам нито едно от тях. Тя не се справи с двете основни неща, които беха в основата на всичките тези обещания. Да се справи с нарастването на цените и, както беше, с коефициента Джини или социалното разслоение. С цените видяхме, че не направиха нищо. Извикаха веригите, за да могат да се договорят с тях за някакво минимално. Но в същия момент не направиха нищо за сектора, защото гарантирането на ниските цени може да бъде единствено и само със стимул на своето производство, което е стигнало до кота 0. Или производството на храни в България вече има така наречени декоративни функции. Произвеждаме някакви храни, които са основни, те вече са бутикови храни. Сиренето вече е бутикова стока. Да си купиш овче сирене, трябва да отидеш до овчара, който го прави и така нататък. Това е пълно падение на нацията, което това сирене е съхранило нас като българи в продължение на толкова години, защото ние сме овцевъдна нация. Още по времето на турско робство това са ни направили нашите поробители, защото те не са консумирали и сега не консумират, знаете, свинско месо. Затова ние сме развивали овцевъдството и до 1989 година сме била една от силните в света овцевъдни нации. Имали сме, може би, колкото се изпомням, третата по брой държава в света, по брой на овцете на глава от населението. Значи при население 9 милиона, ние сме имали само в държавния сектор 13 милиона овце. Като сложим и другите, значи стигат 20 няколко милиона овце. За да стигнем сега до 500 хиляди овце, даже и по-малко. Ето, до там, но те това нещо не го отчитат. Те си написаха една програма, която аз не съм чел цялата, защото не ме интересува техните, но просто прочетах и свалих това, което е написано за аграрния сектор. Абсолютни глупости, разбирате. Абсолютни глупости, които не са в корелация с това, което се случва на терен. В целия сектор, където се казва, всичко е надолу. Всичко се чуди как да оцелее. Сега, в момента, като се берат плодове, зеленчуци, няма къде да се продадат дини, пъпеши. Хората изхвърлят продукция, взимат и на ниски изкупни цени. Хората ще фалират, нямат доходи. Това се случва с всичките тия зеленчукопроизводители, с производството. Тази година има много добра реколта и на плодове. Плодовете също гният. Ето, това нещо не е отразено. Вместо това виждам доена и корифея, който ще ръководи и ще дава тон как да се развива. Явор Гечев излиза и говори някакви небиволици. Казва, че есента ще предприемат някакви нови мерки, за да могат да оцелеят тези, които са останали на терен и да могат те да вече се занимават
не само с земеделие, а и с други дейности, за да могат, където се казва на български, да вържат бата края. Ами до сега къде бехте? Защо нямате стратегия за развитие? Защо искате хората се да занимават само с едно нещо? Вместо да се получите от това, което е било до 89-та година, че самите села трябва да бъдат самостоятелни, че всяка една къща трябва да произвежда и излишъка да го дава и да бъде гарантирано изкупуването. Че Министерството на земеделието трябва да се занимава с управление на този сектор, а не да го наблюдава дивия пазар, кой какво предлага. Това му е работата на тези 18 000 калинки, които никой нищо не разбира, са в Министерството на земеделието. Но той нищо не споменава това, което значи, че есента ще има масови фалити. Животновъдството приключа. Зеленчукопроизводството, всичко приключа. И народа остава, където се казва, на гола поляна. Без доходи, гладен, което ще породи вече липсата на свое производство, то не е кой знае какво, ще доведе до повечаване на 3-4 пъти още цените и кой оцелее. На този фон, където ви казвам всичкото това нещо, ние седим и мълчим, защото вече, където се казва, селската революция започна. И тя започна от Холандия. Там бяха избити едни 4-5 големи птицеферми птиците и хората излезаха и блокираха пътища, блокираха мостове, го блокираха цялото и призоваха за подкрепа от французи и от всички други. Аз мисля, че като мечката играе в комшиите, ще дойде у нас. Но у нас явно, че няма да дойде. Народа е тотално заспал. Особено и тези, които си имат проблеми. Те не искат нищо. Те искат някой да им реши проблемите. Тези, които ви докараха до тук, нямат решение на проблемите. Те единствено нещо, което могат да ви откарат още по-нататък. С наблюдаването на цените, с всичките ти измислени мерки, които са не отговарят на вашите изисквания. Трябва да има алтернатива. Какво правим с реализацията на продукцията? Как се организира това производство? Какво правим с всичките тези така наречени измислени търговско-промишлени палати? Това е земеделски камери. Така че тази камера трябва да бъде пълна с специалисти, да организира производството. Човека да знае, че това като го насади тия 5 декара дини, на датата Хикс ще даде и ще бъде изкупено това и реализирано. Ето така се управлява сектора. Но няма кой да го организира тази цялата работа. Ние нямаме никакво управление. Държавата се движи на самотек. Ние не знаем какво произвеждаме, колко има, как ще го гарантираме. Но сега си говориме така за един хранителен суверенитет и други такива, които са без съдържание. Ако някой иска да разбере как се гарантира хранителен суверенитет на нацията, да си поръча книгата. Там е описано точно с какво се гарантира, кой го организира, как го прави. Всичко е описано. Има 200 страници написано само по този въпрос. Така че хора, които никога не са произвеждали нищо, няма как да би го организират. Особено по това момченце, което е някакво нещастно там юристче и какъв е. Той е завършил аграрно право. Така че този човек ще го търсите как става земеразделянето, подписване на договори и такива глупости. Така че вече започна подгряването, Холандия вече стана, така че ние трябва да почнем да се самоорганизираме. Няма кой да ви организира. Една нация, особено тези зеленчукопроизводители, тези хора, 58, така наречени браншовици, не са вашите хора. Тези хора са поставени за да ви управляват, да управляват паричните потоци, които трябва да идват към вас. И ако вие не слушате, да бъдете лишавани. Така че изберете си, нямате избор. Трябва да се доверите на хора, които ви предлагат алтернативни решения. За сега такова нещо предлагам единствено и само аз. Всичко друго ви говори колкото да ви залъгва.
и вие ще се уверите много скоро от това, когато видите, че сектора е приключил. Никой не говорят, че ще се насърчават, че ще дават на малките, на семейните, които ги няма. Те не знаят и колко има. Никой няма анализ да каже, че от 1 милион и 300 хиляди са 1 милион 250 хиляди са изчезнали, фалирали, изчезнали, няма ги на терен. И са останали някакви 55 хиляди души нещастници, които и те ще фалират. Кого ще подпомагате? Какво ще правите? Аз не го виждам. Без аграрен модел, без да е написано, да знаете, какво, няма как да управляват. Това ви го казвам така искрено и мисля, че точно на тези избори ние трябва да започнем да мислиме, защото докъде ще стигне държавата. Защото тези избори са мажоритарни и ние можем да обърнем, където се казва палачинката. Защото промяната идва и това нещо трябва да се промени. Но ние не сме готови за тази промяна. И тя трябва да започне именно от президентската институция. От президента, защото той е пряко избиран от вас. Излизаме, избираме своя човек президента. Аз съм кандидат, да знаете. Така че избираме, където се казва, и вече около президента и президентската институция почваме да градим как да сменим модела. Ако седим отвън и си приказваме, ако седим отвън и си викаме, стъчкуваме, викаме, протестираме, събираме подписи, нищо няма да се промени. Нужна е властова позиция на потърпевшите. И единствената възможност на тази позиция, това е мажоритарни избори. Онези, които са потърпевши, онези, които са засегнати от този модел, а те са много, нека да подкрепят моята кандидатура, за да можем да променим нещата. Ако искате да обърнем, иначе с партии, с каквото и щете, парите са в тях, властта е в тях, ще смачкат всичко, което излезе. Единственото нещо, което не могат да спрат, това са мажоритарните избори, защото при тези избори пари не се наливат и те нямат така, как се казват, представител на народа. Те си имат техни хора, които са представени на определена партия. Но видяхме колко души гласуват, когато има партиен вод, когато са на парламентарните избори. 30%. Моят апел е отправен към тези 70%, които не са представени в управлението. Че сега е момента тези 70% хора от народа да бъдат представени със своя човек. Човек от народа, който има визия, който има цел, която ви е приписал в книгата и ви казва докъде можем да изведеме нацията. Не е нормално ние, собствениците на държавата, българските селяни, да не сме представени в нито една управленска структура на държавата. Ето сега е момента да го докажете. Защото ние, селяните, притежаваме територията. 85% на държавата е наша собственост. И ние сме поверили на Сулю и Пулю и сме изгонили селяните от техните домове да ходят да работят немили, недраги. Сега е момента, ви казвам. Хора, разумете се, говорете с млади, стари, всичките единни, защото селата опустяват. Народа и нацията деградира. Ние нямаме никакво умствено развитие в последните 35 години. Нямаме никакви експерти. А България е била на първо място по производство в аграрния сектор. Световна сила. Да стигнеш ти до там, че да нямаш какво да ядеш. Представете си какво е падението. Какви са либералните и какви са евроатлантическите ценности. Малка България, колко пъти ви го казвам, е произвеждала продукция аграрна,
колкото Турция и Гърция взети заедно. Ма Турция 80 милиона. Представете ли си за какво производство, за каква наука сме имали, за да стигнем до там, сега да внасяме абсолютно всичко. Ето, това ако не е мотив да излезете, нищо не се иска, излезте, подкрепете и тогава ще говорим. Ще видите за какво остава, защото аз имам, където се казва, цел, знам на какво можем да заложиме, това, което сме го правили, защото сега сме го зарязали. Идете и вижте, така и по селата, и в градовете, всичко е разрушено. Всичко е разрушено. И много, много по-трудно е на човек като мене да намери хора, сърцати, истински българи, които милеят за България, да излезете да го подкрепят, защото не може да намериме отново строители на България. Разбирате ли? Никой не иска да строи, никой не иска да прави това, което направиха нашите предци. Много лесно се разрушава. За разрушаването трябват идиоти, малоумници, които докараха България до дъното. За това са силните. Ето. Но ние сме пък другата част, че сме много, които милеем за България, които искаме да възродим, така че сега е момент. Няма друг момент да имаме като този. Разберете го. Ако някой мисли, че ние ще можем да ни помогне, никой няма да ни помогне. България за това е била 500 години, защото е разчитала не на хора, които да я градат, а разчитала някой друг да ни свърши работа. Русия вече приключи. Няма да си мръдне пръста след това предателство. Разберете го. Трябва да разчитаме единствено и само на собствения си ресурс. Американците приключиха с нас. Те взимаха всичко каквото може. Неолиберализма ни затърка, докарани до просешка тояга. Ние нямаме никаква интелигенция. Ние нямаме никакви хора, експерти, които да организират и да ръководят производствени процеси. Имаме само малоумници, икономисти и юристи. Те не стават да вършат някаква работа. Те не могат да управляват държавата. Защото аз се занимавам вече колко години с как се управлява държава. И това съм стигнал. Стигнал съм до този извод, писал съм го, новия модел. Новия модел, който искам да приложим, е единственият модел, който може да ни изведе. Той не е ляв, не е дясен. Залагаме на интелекта на човека. Така както е в популационната генетика. Управляваме хората като животинска популация. Това е най-новото, най-иновативното, което може да ни изведе от това. С партиите, видяхте, приключихме. С социализма приключихме. Те се израждат. Те се унаследяват. И стигаме до управление на малоумниците. Ето това е цел. А вече остави, че комунистите беха малоумниците, партийните секретари, а тези неолибералистите остави, че са малоумни. Те са извратеняци. И те започнаха да мислят как да намалят човешката популация. Как от 7 милиарда да ни направят 1 милиард. Представете ли си за какво нещо? Ето, на това ние трябва да се уповаваме и трябва да го променим. Ако искате, разбира се. Защото друг начин за спасение няма. Няма никой да дойде да ви нахрани, никой няма да дойде да ви спаси и да ви даде нищо. Единствено разчитайте на себе си. А тези, които сега ни управляват, те са всичките едни и същи. Те слугуват на други хора, казваме. Те са ръководят от европейските ценности. А европейските ценности, видяхте, докъде ни докарах. До този неолиберализъм, който единственото му спасение е да води войни, да подчинява по-слабите нации. Но вижте, да кажат някой, ама ние сме малка дребна. Няма такова нещо. Нацията попиляна. Ние нямаме нация. Ние сме сбирщина. Всеки иска да се спасява самостоятелно. Погледнете какво направи една нация.
с стара нация. Какво направи един Иран? Как се опълни на узурпатора и му смачка тиквата? Видяхте ли? Отиват и гинат за родината. Свещена война. Кой от нас ще гине? Обяснете ми. Това ги направи нация. Опълчиха се, но имат развити технологии. И му смачкаха тиквата. Това е положението. Ако искате. Това можем да направим и ние, защото ние имаме умни хора, само че те не са допускани до власт да управляват. Управляват ни малумници, избратеняци и всекакви други айдуци и тиквеници. Затова сме на това да рече. Трябва да подбираме управниците по друг критерий, по умственото развитие и приноса му към развитието на нацията. Какъв му е приноса? Това е, ако искате да учите много повече какво представлява целият този модел, купете си книгата, ето е зад мене, и ще видите, там е описано всичко, как и що. Не искам нищо друго, освен да говориме на един език и всеки един това нещо, което го вижда, да го споделя и да почваме се навързвам. Всеки един да води за себе си и да го обяснява на 4, 5 и 10 човек. Така се създава нация. Аз съм ви дал цел, аз съм ви показал какво трябва да бъде, за да ви вкараме края на краищата в динамичен резонанс. Всички да желаеме едно и също нещо и да гониме тази цел. Това е на сега. И ако искате това нещо да бъде успешно, моля ви се, подкрепете това предаване, подкрепете и това, което го правим в България 24, с някаква такава поносима сума, за да можем да използваме тези средства, да се срещаме с хората, защото всичко е пари. Ние нямаме такъв ресурс. Не искаме кой знае какви дарени. 1-2 евра. Има отдолу банкова сметка, има PayPal и Revolut, така че бъдете живи и здрави и това е обединението на нацията, само може да се случи сега. Иначе ще приключиме безславно и ще бъдем първата нация, която се е довела от собствената си глупост до ликвидация, без да води война. Нищо друго не ни е ликвидирало. Единствено, само собствената ни глупост. Благодаря ви за вниманието.